Me indicasse pro familiar. Arsênio? Planeja, tá dando catamito com. Cosenos. Да те питам малко така неудобен въпрос. Може ли? Ако искаш да отидем насаме някъде, или? Не, тук ще. Не е чак толкова неудобен. Не, ми питай. С кой мускул сядаш в стола? С мускула Shift и E. Я може да пробвам. Как е? Аха, друго си е, друго си е. Ми да. И с мускула хикс ставаш. Бива, бива. Стой ако искаш. Жалко, че не мога на диванчетата да е, колко ще си да е. Да, или на столовете, да то така. Утре ваше има във вестника, ще го прочетете утре. Я. Нас ли? Да, вас двамата, нали ви снимаха даже? Я. Ти ли беше репортера? Я. Да, това е репортера. Ще има статия за болницата за вас и за нас. За мен и за Анчев. Че за тебе кой ще има? Вие какво сте правили? Предложихме, дарахме съвече. Тебе кой? Мен и Анчев. А, да, да. Как съвети? Ами за хората, тъй като вече е лято, как да реагират при слънчеви удари, при такива неща, да запазят пулс. Неща. Много добре. Хайде, Петраша, се гледаме. Айде! Айде! А, то и аз вчера бях с една камера, претрепило снимах. Я! И ти ли ще ставаш полицай, бе? Да. Аз няма да стан. Ти няма да станеш, ако питаш мене. Не. Аз не, бе. Много бавно ще ти разгледат кандидатурата, иначе бих се радвал, ако станеш полицай. Какво ми казвам? Кажете няколко думи за вашата болница. Да, га до тук. Ако не няма, всички ще са мъртви. Тве. Да. Е са всички го напускаме. Защото е сега всички излизаме от смена, махаме си облеклата и един кой колко ще е гангстер. Гледай какво става гангста маняк. Шамари с крак. И как всички спират да се бият? Случайно като няма. Държа го. Днеска си направихме един експеримент, излязохме всички от смяна, стана на червено индикатора на телефона и почнаха да реват във вестника. Какво става, брат ми? Бия, в пред тебе. О, шоко блезене. Опа, бомбон. Бия, в пред тебе. Че добре. Ама то май верно се окаже, че идваш повече вече до болницата, отколкото там. Значи. Не знам, ще измисля. Той нали Миталов и голям полицай, що не питаш няма. О, дядо, Коста е. Оп, чукар си. Те в Твитър нали писаха, Петров нали писаха, че събират полицаите. Петров. О. Нали в Тутрапи сега, че събират полицаите при трепилоти, да видиш? Не знам. Ема, какво не знаеш, не искаш да работиш полицай, бе? Ти Буско, оп, имаме случай! Същия. Какво става, Буско? Какъв случай, не? Не, бе, как си проверят? Я, е! Кой е бе? Я познай. Кой? Ще ги научим в последствие. Така, значи почваме от дясно на ляво. Повтаряш, аз като глупак, докато не ти омръзне. Не, ако бъркаш примерно, нали ти си след мене и ако покажеш преди мене, ти слагаме... Айде. Куцев. Куцев. Муцев. Куцев и двай. Нареждай се така. Мерси, мерси. Аре, дай ми го. Скочи, скочи се. А, това е моя, бе! Това е моя, момче. Абе, моя, бе! Няма го сум за тебе за шеф. Нали като дойдох, го изпусна бе момче. Аз си го изпуснах. Аре, не ме занимавай, взимай си го този телефон ми стане. Ти ма сега, искам всички да се съберете. Козирайте за Куцев. Чуйте, искам всички да се съберете да ви предложа една сделка. Едно. Една сделка. Така, на едно. Всичките, един протест дигаме срещу новите шефове. Айде! И Утъвам. Правим заместник шеф Мартин и шеф Куцев. Даже ние сме равнопоставени. Шеф Куцев и Мартин. Заместник шеф Митко Асенов. И за една по-добра болница. Ще има един главен лекар и другите, всичките ще бачкат и ще имат хубави възнаграждения на края на седмицата. Подо си през един ден. Абе, Пиперков ще има да чисти... Айде, момчета!
правим един протест. Вижте колко са събрали тука. Фук сте 10 човек. И он е вътре. И да. Много хубава математика има. Ами аз така, ми он е вътре. Седем го кай, ай. Браво бе, Куцев, как да не гласуваме за тебе, бе, брат? Ти си те. Е, някакъв проблем ли имаш? Жива верига правиме, тук блокираме пътя. Аз знам как се управлява една болница, как трябва да се такова и Мартин също знае. И Мартин също знае. Жива верига, протест. Митко за президент. Да сваляме сегашните шефове. Дигайте един протест, момчета, както казах. Митко за президент. Аз съм съгласен, нямам нищо против. Да, ето, видяхте ли? Митко е съгласен да сваляме сегашните шефове. Другите също са съгласни. Бонуси всяка седмица. Обещавам много по-добра апаратура в болницата. Също така, обещавам да няма вече караници и нареждания. Всички тук ще бъдем равни. Ще има организирани боеве през този час на покрива на болницата. Ще има. С първата награда. Ще има дигане на заплатите. Лично аз ще гарантирам. Също така, линейки няма да чакате по 6 дена. Ще ви се дават на момента, като сте назначени. Хеликоптер за всеки. Айде, Митко, за тебе пръвкъсти не съм унес. Който е съгласен с мен, да сваляме шефовете, след половин час сваляме. Не, манете майтява, между другото това с лодките не е лоша идея. Не е лоша, новите шефове нямат мозък голата. Разбирате ли, сваляме ги. Тук сме като секта, бе. Сваляме ги старите шефове и правим мен за шеф. Който се видва Кирил, иди до Кирил. Се ми е тачи и кой идва. Иска че нещо. Че как? Той е Джо Борзи, бе. Той е човек. Какво е? Мале, развали кръга, бе. Изкара дезбона. Е, някой развали кръга. Има тука събрание. Ще момчета искали да свалят шефовете. И кой искаш да е новия шеф? Еми, е някой нови. Е, Митко. Митко, аз едно, примерно, Мартин Петков. Чакай. Няма Петков. Извънредно събрание. Извънредно събрание. Момчета протестират. Малки заплати, няма линейки. Тук няма бонуси. Да кажеш колко човека сме сега. Искаш ли ти кажа? Преброй. Тук в момента сме 11 човек. Колко? Чакайте, между другото, маните ма етапа на страна, но това с лодките ужасно много ми хареса. Някога а, Митко, стига, мани го сега. Ние тук говорим за Куцев, за шеф, ти тук ми викаш някакво. Или малки яхти. Викаш някакви адекватни неща ти говори. Не бе, има много случаи в водата и затова бе. А бе, като се правят на големи мафиоси. Така, другото което. Вчера на митинга на Херман го казаха. Другото което е, правим Куцев за шеф. А, его, идва друга. Докарайте го това с сега. Не, мишоци отвътре мога му уволят, но лично аз ще ги сваля от тези постове. Не заслужават, разбирате ли? Да не станем един шеф накрая. Да не заслужават да ви управляват. Джо, шеф. Аз съм за тебе да ни управляваш. Айде. Да, всички, който е за мен. Революция. Кои протестират? Кои протестират? Всички. Раздигнат ръцете. Всички. Всички сваляме. Всички сваляме. Сваляме шефовете. Горе от ръце. Сваляйте, мита кария. Всички. Кой протестира да се дига ръцете и никой не дига. Ма аз не съм се получил парите, как да протестирам? Няма пари, няма ли неки. Айде те, които протестира да дойдат с мене. Айде, Кутев. Айде всички, седна е момчета. Без да ви е страх. Без да ви е страх. За една по-добра болница. Айде, момчета. Айде, засира, айде, засира. Адриан, идвай. Днеска ще пада голяма работа. Е, така и другите момчета сега ще дойдат, защото допушват цигарите. Аз само слушам сир. Доктор Иванов, чувате ли? Само да гледам. Чувам ви, да. Това са хора, които протестират за шефовете на болницата. Аз само слушам сир. Който слуша сир да не е тук, който протестира само да остане. Хубаво. Те желаят господина с червената попионка да стане шеф на болницата. Аз не чувам. Не, аз не искам да съм шеф, просто е малко гадно да има 10 парамилика и момчетата да стоят и да нямат случаи, половината нямат и линейки, дори и да няма никаква организация. За какво претендирате? Претендирам, че няма да се променят нещата, това е моето мнение. Да, отидете в общината и сте свободен да напуснете. Защо съм свободен да напусна? Ами, щом не ми харесва организацията, има и други професии.
Аз съм казал, че искам да напусна. Аз си казвам мнението ви, нега ли ма гоните, така ли се казвам? Не, моля, не моля да изнем мнение, бе. Не, всеки е свободен. А, свободен, да. Защото трябва да си мълчим тук, примерно. Така ли? Примерно момчета се късат по 12 часа на ден от работа и няма покладлен бонус. 16. Да, ето го, Мартин се къса от работа, парамедик, същия като другите, къса по цял ден от работа. Момчета, другите момчета... съм наредил събрание. Добре, само което... да попитам. Айде, само аз нещо да кажа. Аз мисля, че който протестира няма място тук. Добре, не, добре, не. Само да попитам. Ще изслушате новите промени в болницата в указания от мен. Имам два въпроса. Ще ги зададеш до вечера. Не, аз и до вечера си задам въпросите. Много ясно, но искам и тук да си задам въпросите все пак. Защо хора като Мартин, хора като мен, аз лично си вземам почивка сега, ние къде сме работили по 16 часа на ден и други момчета, така. Всичките бяхме понижени един вид и имах тук, не сме полицията, момчета, там има съвсем различни правила от нашите. Полицията е много по-стегната организация от нас, само да ви кажа. Ще стане стегната. И всичко е там много добре. Да ти кажа, че след до вечерния разговор, който ще се проведе. И така. Нещата ще се коронат. Само да се доизкажа. И хора като Мартин, примерно, които и мен разбират от операционните всичко, ние сме парамедици. По правилата на парамедиците ние нямаме право да оперираме всичко. Момчетата вънка са 10 парамедик. 5 от тях или 6 не знаят дори какво се случва в операционната. И нямат представа в дадена ситуация какво да направят. Значи, както в полицията, всичките бяха понижени на младши полицаи, независимо от техните знания. Тук ще бъде по същия начин и само определени хора от вас, които се докажат като личности в болницата, ще бъдат повишени от нас. Така ли? Абсолютно така, да. Ние не сме ли се доказали? Аз мисля, че... Не знам. Не мисля, че има място. И други хора се бяха доказали. Да, доказаха се. Но не се изслушва, как да кажа, не се изслушва мнението на персонала. Так, искам това да изтъкна. Примерно... Момчета, до вечера, в указания от мен час, ще споделя промените в болницата. На който не му изнася, вратата винаги е отворена. Никой не задържам тук на сила. Да, значи ако си да зададем думата, веднага сме изгони. Тук тримата сме шефове, нещо имаш против ли? Не, аз си казвам. Не, защото арогантното ти поведение не ми харесва. И на мен също. Аз мисля, че трябва да се предприемат мерки. Ко? Айде, ще му обвините ли? Ей, ако трябва, да. Аз просто си казвам мнението, господа. Да. Просто си казвам мнението, защото някой не е за шеф, не. И явно, явно си чрез шеф. Чрез протест не става. И аз не съм протестирал, аз просто си казвам мнението на шефовете. Не, аз друго видях. И друго се случи. И ко? Момчетата, примерно, не могат да си говорят по цял ден, че не са доволни и да ги е страх да кажат нещо. Куцев, отстранявам то длъжност до второ нареждане. Отстранявам. Дай да попитам само. Това арогантно поведение аз не го толерирам. Кой е друг, кой стигаше ръцете за протест, за протеста, който Куцев правеше? Протест за какво? Еми... Аз така и не разбрах. Е, да питам за какво съм уволнен сега, преди да си дам ли нека. Арогантно държание. Ай, какво ми е държанието? Аз си сказвам мнението. Значи всички са дигнат срещу вас, всички ще уволните. Не сте уволнен, значи, отстранен сте. Искам да попитам, вие тук така ли е такова? Някой си каже мнението и винаги уволняват. Няма хората право на мнение, шефовете си правят каквото си искат. И не, така ли да разбирам? Господин. Не, виж сега. Първо е за организиране на протест. Второ, арогантно държание. Мисля, че това е достатъчно. Значи искам да попитам едно нещо. Само искам да попитам едно нещо. Като дигаха Кабайвански и Войтек, защо не са отстранени, а са направени шефове, като дигаха протести тук? Може би бяхме отстранени. Не сте отстранени. Няма да приемам заповеди от теб. Аз не съм дал заповед. Не, напротив, изказваш мнение, което на мен не ми харесва. Аз давам мнение, просто давам мнение, че Кабайвански и Войтек лично дигаха протести срещу Кирилов и не бяха отстранени. Аз си дигам мнението, в смисъл да давам глас, за да ми се обяснят нещата как стоят и никой не ми се обяснява. Аз помолих ли те да изчакаш? Аз казах, че ще дойда в 10:30 вечерта. Някой друг има ли който да поеме неговия път? Питам. Аз до вечера ще си изкажа мнението, защото може и мен да ме уволнят. Да. Виж, ето всички момчета имат някакво мнение, но не са си го изказали. И аз искам до вечера да си го кажа. Казах, че ще...
Извинете ме, че тега се държи вас, аз ви уважавам много, ама какво да ви малко ми писна. Защото да, никой... писнал е и на мен, много ми писва и какво е решението, да почвате да псувам тук и да се държа арогантно за всеки един от... Аз да съм напсувал? Не, просто аз мога да избухна. Отдеве между другото и ях още ръце дигнати. Кой е това с това униформа, бе? Какво? А то още униформата му е такава, бе. Когато Куцев беше тук. Си я купил, бе. Когато Куцев беше тук. И... Колега, ела за малко. Миро. Имаше още дигнати ръце. Ще те помоля да си оправиш. Да, аз бях дигнал ръка. Кажи, че що ме заебай си избяга с колата. Еми, искам да ме уволните, защото нещо не ми харесва атмосферата тук. Можеш да напуснеш. Отидеш в Ушанта и си подаваш документите. Добре. Стеляне? Тома заеба. Качи се и си потегли с кръста. Чай, що те бутам, аз не знам. Майко! А не, Митко. Митко. Митко, що бе? Нещо не ми хареса тук. Напускате? Напуска ли какво? Чека да има някакъв глас и веднага го вълняват. Кво е това? Кво е станало, бе? Минем един час, айде. Анархия. Ти си пълна анархия, бе. Майко... Още не си изчистил водораслите от вчера, бе. Май. Леле. Милер, добре, че си ти и Петро да ме занимават, да се забавлявам тук. Но наистина, момент сам. Ще предложа доста добри неща. Елат? Тъй като ще напускате, ще помоля да предадете аптечките и лепенките. Да, разбира се. Може да предадете. Благодаря. Моля. Всичко точно е, можеш ли си хова вече? Да. Митко, махнаха ли ти вече професията? Все още не, но като ти до общината ще се махне най-вероятно. Ага. Що не останеш? Можеш да се поправят малко нещата? Не ми се вяра. Аз като смисъл нарочно седях без, нали, замълчах се да видим какво ще правят, ама майте шефове не са добре. Не знам. Ще има някакви промени, сигурно. Накрая ще се стигне до някакъв консенсус. Не дей прибързва, ако искаш. Не, аз съм сигурен, че аз ще му кажа нещо, значи така ще... Е, той ти си прав, защото може и да не се оправят нещата. Еми... Няма смисъл, нямам нищо против срещу нито един колега. Всички са пекани, много са добри. Виждам и, че ти влезе, но... Просто шефовете не са в час, не слушат хората, които работят. Абсолютно си прав така, да. Правят си каквото искат, издигат който искат, правят лекар, нали? Просто не е честно просто. Аз лично, съм приятел с господин Куцев, който го уволниха или там отстраниха. Той може би от две седмици си скъсва газа да работи тук, прави постоянно, аз бях миньор. Идвах постоянно при него да правим някакви работи, нали, за наркотици, нещо, някакво друго. Той вика, човек, аз работя, не мога, той така. И накрая, виж какво държане имате срещу него? Ами да, никакво държане като цяло. Наистина, той арогантно и си говори, той си е по принцип такъв, ама... Си казва нещата правилно сега. Точно. Обаче те не слушат. Тук може да се дигне само ако си им приятел, иначе... Парамедик цял живот. Колко ти да се доказваш?